вече сме на магистралата, току-що излезахме от София. Трафика изглежда нормален. По радиото звучи прекрасна музика от Iron Maiden. Надявам се след няколко часа да съм във Варна. Току-що минахме тунела на Траянови и врата. Времето от друга страна е изключително кофти. Дъжд, мъгла. Искам да се извиня за кофти качеството на звука. Просто в грижища се кола с над 130 км в час е леко невъзможно да се запише качествено аудио, още повече с GoPro камера, с каквато снимам в момента. Но колата е място, в което така е, че човек бездейства, не може да свърши никаква друга работа, освен да гледа пътя да шофира. Затова се реших да ви разкажа защо започвам този влог, защо избрах този видео формат. Хората в последно време не им се чете, предпочитат да звънат един телефон или да видят клипче в YouTube, отколкото да седят и да четат дълги статии. А мен в интерес на истината за да ме домързява леко да пиша. А и нещо, което мога да седна и да го кажа пред камерата за 2 минути, ми пести много повече време, отколкото ако трябва да... ако трябва да пиша статия. Доста време, около 3 седмици може би, нон-стоп се ограмотях в YouTube как се снимат влогове, различни стилове на снимане, харесва си разни влогъри, ще си открада първоначално доста идеи от така доста известни имена в тази сфера, други неща ще развивам в последствие като мои си неща. Идеята е да ви предложа качествено съдържание, ежедневно, целта ми е да пускам видео всеки ден. Като не искам да дискутирам само фотографски теми и неща от живота, вселената и всичко останало. Както знаете, това е книга на Дъглас Адамс, поредицата, Пътеводител на галактически снопътия. Много любима книга, съветвам ви да я прочетете, ако не сте. Еха, въобще ни надмина един точ чаленджер, American Muscle. Хората, които ме познават малко по-добре, знаят, че съм доста голям фен на American Muscle автомобилите. Като разбирате, любимият е Ford Mustang от 67-ма, 69-та също да е лоша година, както и Camaro от края на 60-те, началото на 70-те години. Някой ден се надявам да имам възможност да карам такива коли. Ако някой има такава, реши да даде на кръпче, се чувствам поканен да се свържи с мен. Та дори и за снимки. Фотосинтезис, един от най-яките магазини за фототехника, празнува 10 години от създаването си и решиха да организират един фестивал по този случай. Аз съм част от фестивалната им програма. Имахме две събития в София. Едното беше представяне на Pro Photo D2, най-бързия моноблок в света. Другото беше workshop за портретна фотография в студио. В момента пътувам за Варна, за да изнеса същия workshop за портретна фотография, само че пред аудиторията на морето. Надявам се да мине добре, но със сигурност в някои от другите видеа ще има материали от там. Just wanna be my own to you, feel your body.